рамките на изпълнения вече проект Бъдеще за Добрич е планиран и бъдещият парк Свети Димитър, който ще бъде организиран около паметника на Добротица в квартал Дружба. Един интересен проект, който също е част от готовността ни, е изграждане и възстановяване на парк Свети Димитър. В него са проектирани спортни площадки, отново водна част, езеро, детска площадка, паркинг, подход към този паркинг, както и различни възможности за спортуване и не на последно място осветление, което е съобразено с изискването за енергийна ефективност. Знаете, че името на парка беше публично обсъждано и одобрено с широкото участие на нашите съграждани, тъй като и в същия квартал, в който той ще бъде изграден, се намира и храма Свети Великомъченик Димитър. Кметът Николова припомни, че работният проект за бъдещия парк беше подложен на обществено обсъждане. Основната част от визията му беше формулирана по време на дискусиите за интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Изграждането му ще струва 3 милиона и 300 хиляди лева.